Добър вечер, аз се казвам Петко Желязов и за мен е удоволствие да ви посрещна за пореден път на сцената на Кино Кабана. Днес започваме с нашето първо събитие от месеца на гейминга. За някои от вас вероятно това се струва малко странно, тъй като ние обикновено правиме събития, които са свързани, тясно свързани с науката и по-точно с твърдите науки най-често. Но игрите в днешно време няма как дори да се опитаме да наценим тяхното влияние в формирането на нашите индивидуални и колективни умове, особено на бъдещите поколения, които предстоят, тъй като с технологичния напредък виждаме, че те стават все по-добри в смисъл не само от към способността им да ни забавляват и да ни носят радост и удоволствие, а и да ни потапят в една наистина виртуална реалност, в която с времето, вероятно, границите между истинската и виртуалната такава все повече ще се размиват. Струва ми се, че както обикновено технологиите се развиват малко по-бързо от способността ни да се адаптираме към тях, но пък ще видиме. Това си е проблем, който ние ще си решаваме. Във всеки случай, игрите, ние сме свикнали да мислим за тях като форма на забавление, често пъти като изкуство, за онези от вас, които се занимават с тях и като технология, но се оказва, че в тях се крие и страшно много наука. Така че допирателните са не малко. За да се разработи една игра е необходим изключително мултидисциплинарен подход, особено пък що се отнася до игрите тип симулация, игри, за които ние ще говорим конкретно днес. Как ще протече това събитие? В началото ще имаме един така сегмент с двама представители на българската гейминг индустрия, които ще ни разкажат що е то гейм симулация или simulation games, или игрите, които симулират реалността, какъв е техния генезис, какво стои в основата на технологията, от която те произлизат, и в последствие ще обърнем малко повече внимание върху, така се каже, занаечийската страна на нещата. Ще поговорим с един разработчик на такива игри и ще обърнем малко по-тясно внимание върху някои специализирани термини и понятия от типа на рендеринг, растеризация и прочее. И ще вникнем, разбира се, малко по-дълбоко в процесите на симулация на физични процеси в игрите, които са в основата на това една игра всъщност да работи добре и интуитивно да отговаря на нашите очаквания за това как работи света около нас. Разбира се, ще отделим и достатъчно време за вашите въпроси. Сайтът е отново sli.do, hashtag insanity, мисля, че беше. Така че слушайте внимателно, задавайте вашите въпроси и в секцията, в която дискутираме, ще се постарая да ги задам. Окей, започваме с първата част от нашето събитие. Ще чуем лекция ток от двама технически директори от гейминг студия в България. Първо ще чуем Иван Асен Иванов, който е технически директор на най-старото гейминг студио в България, Hemimont Games. И в последствие ще чуем и Сергей Милойков, който пък е технически директор на Creative Assembly София. Creative Assembly известно още като студиото, заради което съм изгубил стотици човек от часа в игра на сериите Total War. Между другото, Creative Assembly София са и студиото, които мисля, че изцяло вие сте отговорни за разработката на последния инсталмент на Total War сериите за Троя. Ако не се лъжа, това е факт, ще ме поправиш ако греша. Така че заповядайте, господа, аплодисменти за Иван Асен в началото. Да. Заповядай. Здравейте! През 1976 година английският математик Джордж Бокс, специалист в областта на статистиката, формулира този афоризъм, който после може да сте чували от физици и всякакви учени, който казва, че всички модели са грешни, но някои са полезни. Днес ще говорим за симулациите, които са вид модели. Според умните хора в Википедия, симулацията е някакъв модел на реалността, който е полезен, решава някакви проблеми или служи за обучение. Днес обаче, понеже ще говорим за игри, ще говорим за това как някои симулации могат да са забавни. Защо всъщност в игрите има симулации? Джордж Бокс го е формулирал това преди навлизането на компютърните игри масово. В началото игрите са били предимно абстрактни.
през всичките столетия, когато хората се занимават с игри. Например, може да си представяме шаха като една абстракция за антична битка на поле между две подредени армии, или най-елементарната детска гоненица като абстракция на лов на хищник, който преследва плячка. Възможността някои от тези игри да бъдат закарани в някакъв по-реалистичен вид преди идването на компютрите е било достъпно само за най-богатите, примерно, които са правили, сигурно сте виждали, огромни конструкции от влакчета, моделчета. Когато хората се здобиват с евтини и достъпни компютри, едно от първите неща, които се опитват да правят с тях, са някакви реалистични симулации. Първата причина да имаме симулации в игрите е, че това е нещо ново, което ни позволява да имаме реализъм в игрите. Този реализъм сам по себе си ни е ценен, може би до някаква степен, защото е някаква новост. Игрите ни позволяват да изживеем някаква мечта, в която правим нещо много сложно, или нещо много скъпо, или нещо много опасно, или дори нещо, което просто е далеч от ежедневието ни. Това в България е един жанр, който не е много популярен, но това, вярвайте ми, е огромен пазар, който продава милиони игри годишно, в който хората си играят на фермери, симулират добива в различните части на нивата и така нататък. Много е възможно това удоволствие от новостта на симулациите и на реализма в някой момент да отмине и да се върнем към по-абстрактните игри, в някакъв смисъл ренесанса на бордовите игри, на настолните игри, които преживяваме в момента, е нещо такова, особено на така наречените европейски стил игри, които са по-абстрактни. Понякога игрите не искаме да ни демонстрират нещо реалистично, искаме да ни отведат в някакъв непознат фантастичен свят. Но дори във фантастичния свят симулацията е някаква опора. Тук, за съжаление, не се вижда параболата, по която ще излети тази, това пиле. Ето, на следващия слайд една друга парабола. Защо в тези игри има тая парабола? Защото тези игри симулират правилата на познатата ни от реалния свят гравитация, за да позволят на интуицията ни, да дадат нещо, на което интуицията ни да се опре. Хората са много добри в хвърлянето на предмети, в преценяването къде ще падне хвърлен предмет. В това отношение сме много по-добри от всички други хващащи бозайници там, маймуни и така нататък. Затова познатите правила на гравитацията ни позволяват в някакъв фантастичен свят да се чувстваме, да има нещо познато. И да ни позволяват да преценяваме къде ще удари нещо, което хвърлим, или къде може да скочи нашия герой. Трето интересно нещо, което правят симулациите в игрите, е без връзка с някакъв друг свят или без услуга на някакъв друг разказ, да ни позволят просто да си играем с някаква реална симулация. Ако сте се замислили, игра и играчка не е точно едно и също нещо. И някои нещата, които наричаме компютърни игри, всъщност са играчки. На български думите са сходни, има езици, на които не са. Тук, без да влизаме много в дефиниции, може да си представяме, че игра е нещо с някакви отвън зададени за играча цели, докато играчката е нещо, което играча сам си поставя. Това, което виждаме, е от 1984 година, една от първите такива играчки, които симулират до някаква степен физика на едно топче, което се търкаля из този странен пейзаж и се опитва просто играча да го докара да стигне до някъде. Любопитен факт за тази игра е, че е създадена от някой си Майк Черни, който сега 25 години по-късно е главен архитект и разработчик на конзолите PlayStation 4 или PlayStation 5. Той е започнал кариерата си от това. С напредването на възможностите на компютрите, тези играчки, които представляват просто физическа симулация, стават малко по-сложни като физика и много по-сложни като графика. Тук това, което виждате, е една игра, в която по същество е същата много проста физична симулация. Това, което виждате нарисувано като моторист за играта, всъщност са няколко топчета, свързани с няколко пружинки, които с благодарение на тази прекрасна графика ни позволяват да си представяме, че играем не с няколко топчета, свързани с някакви пружинки, а някакъв моторист, който с риск за живота си преодолява препятствия, но това е по същество същата проста физическа симулация. Усложнява се симулацията и в други посоки. Това е
игра, отново играчка. Всъщност, може би сте виждали такива неща предимно по анимационните филми в Америка, тези неща са влезли през комиксите, има някой прочут автор, който на чието име се казват Rube Goldberg Devices. Това е някаква много сложна система привидно, която едно нещо се търкалва, съборва друго нещо, пали и така нататък. И играч се опитва да изгради и да направи някаква... да разреши някаква задача. В наши дни тези игри са стигнали някаква абсурдна на пръв поглед отстрани сложност, в която хората строят едни огромни системи с ресурси, които се преобразуват от един вид в друг, захранват се с енергия, отключват се, транспортират се и така нататък. Играча в тези игри най-рядко е изкушен да ги прави, да прави системата, която симулира все по-сложна и по-сложна. Тя става все по-трудна за контролиране и той панически се опитва да достроява тук и там нещо, за да спаси положението. В някакъв момент всичко се срутва. Това по някаква причина е забавно и много хора правят за удоволствие толкова сложни системи, колкото със сигурност малко хора правят като начин за изкарване на прехраната. Докато някои хора обичат да се играят и да симулират машини, други хора обичат да се играят и да симулират хора и играта с кукли е сигурно от най-старите човешки забавления. Разбира се, и това е стигнало до компютрите. Това е една много прочута серия The Sims, която по същество е много-много сложна къщичка с кукли. С, разбира се, милиони възможни мебели и сложни взаимоотношения между обитателите на къщичката. Как се симулират хората в тези общества? Един от простите и сравнително простите разбираеми и контролируеми начини, който се използва в много игри, е така наречения модел с нуждите, при които се приема, че всяко индивидуално човече има от порядъка на десетина нужди, като храна, сън, развлечения и така нататък. И тези нужди непрекъснато растат във времето и всеки момент, когато човечето се чуди какво да прави, избира най-належащата нужда и отива да я удовлетвори по някакъв начин. Примерно отива да спи вкъщи или тези тук господа са отишли на опера. Когато се опитваме от тази индивидуална симулация да направим преход към симулация на общества, започват да възникват проблеми, те понякога са забавни, понякога не толкова. Да не забравяме, че все пак говорим за игри, в които има някакъв човек, наречен гейм дизайнер, който се опитва да постигне нещо с тази игра. И понякога тази индивидуална симулация на автономните човечета му пречи да постигне точно това, което иска. Няма нужния контрол. Това, което мога да ви разкажа като подобна ситуация от една от игрите, които правихме, беше първата игра, в която решихме да дадем на индивидуалните човечета собствен бюджет. Т.е. всяко човече си имаше някакви пари в джоба и когато отива да удовлетворява нужди, плаща на този, при когото ги удовлетворява. И това много бързо доведе до ситуацията всичките пари в града да са събрани в много малко хора, което може би в някаква степен е реалистично, но определено не беше това, което дизайнерите ни целяха. В по-големи симулации, вместо индивидуални човечета и за по-голяма производителност и за по-фин контрол на дизайнерите върху симулацията, се работи с цели социални групи. Разделя се обществото на някакви условни клетки по възраст, професии, съсловия и така нататък. И те се симулират отделно, като с някакви процеси се прехвърлят бройките от едната в другата. Това е една много интересна, доста сложна политическа симулация, вече в четвъртата си итерация. Препоръчвам, ако се интересувате. След като видим симулацията да генерира някакви резултати, които приличат на реалните, на неща от реалния живот, е много силно изкушението да започнем да си вадим изводи от това и да си мислим, че тази симулация ни казва нещо истинско за обществото. Това е моя опит в игрите. Аз през по-голямата част от кариерата си съм работил върху такива игри за хора и за общества. Моя опит показва, че това е изключително илюзорно и измамно. Тоест, модела ви показва какво е заложено вътре в модела и с много малки корекции в формулите или алгоритмите на симулацията може да постигнете каквито искате резултати и да постигнете каквито искате изводи. Това тук не е от игра, това е рендър от една проектирана зала, която през, мисля, 70-те години в Чили, тогавашното социалистическо правителство на Алиенде, е имало грандиозен план да управлява икономиката на базата на една сложна система, която събира информация от всички фабрики в държавата
И освен това някакъв много сложен икономически модел. И са си били измислили една контролна зала, в която да се събират, да гледат резултатите от този модел и да взимат мъдри решения за бъдещето на държавата. Това е, според моя опит, доста рисковано. Говори се, има в фантазията една такава идея, че както физиците някакси се изхитрили на базата на взаимодействието между едни атоми да предвиждат термодинамиката, какво се случва с големи групи от атоми, т.е. примерно с някакъв газ в някакъв обем. Да се чудили хората защо не може да по същия начин да предвиждаме човешките общества как ще работят на базата на това как евентуално ще се държат индивидуалните субекти в тях. Това за сега не се получава. Нямаме такива модели. Може би една възможна причина да не работят добре тия модели е, че за разлика от атомите, хората са различни. Нали? За целите на физика всички водородни молекули в един обем газ се държат по един и същи начин, докато хората не е точно така. Но опитите продължават и нищо чудно някой да реши, че досегашните неуспехи с симулирането на обществата са били поради недостатъчно изчислителна мощност. И някой, който има повече, примерно 5-10% от сумарната изчислителна мощност на човечеството, може пак да се опита тая работа. Това очаквам, честно казано, да го видим в близките години. Един интересен пример за обратна връзка между симулациите в игрите и реалния свят. Това е една игра, която съществува сигурно от 30 години. SimCity, тя симулира цял град. Казват, че едно, може би вече второ поколение общинари и градоначалници са израснали с тази игра и заради тази игра знаят, че това е интересно и искат да се занимават с това, когато пораснат. Но тази игра прави едно упростяване, което има някакви корени в американското законодателство. Възможно е и тук да има нещо такова. А именно, че града се разделя на едни чисти зони. В една зона от града може само да се живее, в друга може само да се върти бизнес, в друга може само цялата индустрия в трети вид зони. И тук виждате града как е разделен. И казват хората, че тези израснали с SimCity се опитват да управляват истинските градове така, което може би не е толкова добре, защото може би в градовете, които са приятни за живеене, зоните са смесени. Нали? Очевидно, мръсната индустрия не трябва да е при жилищата, но магазини до жилищата трябва да има. Това е води до по-хубав град, отколкото град, в който се пътува 20 минути с кола, за да отидеш до мол. Ще завърша с два разказа от така наречените на английски emergent behavior, на български може да се преведе като възникващ феномен или възникващо явление. Това е нещо, което всяка достатъчно сложна симулация произвежда в някой момент за голяма радост на гейм дизайнерите и на играчите. Това са игри, които генерират много интересни истории, които след това играчите споделят един с друг. Това е една изключително сложна симулация. Това е съвременна игра, между другото. Не си мислете, че това е някаква стара игра. Тя е много сложна като симулация и много проста като графика. Създателите са избрали такъв баланс. Та в тази игра тя симулира колония на, казва се Dwarf Fortress, колония на джуджета, такива толкинови джуджета, представете си, под планината. Та в тази игра след някакъв патч с нови усложнения в симулацията се оказва, че котките по кръчмите изведнъж започват да умират. Защото, разбира се, при джуджета трябва да има кръчми, в кръчмите трябва да има котки. И създателите на играта се хващат да разследват историята и се оказва, че симулацията е много-много сложна в тази игра. В кръчмите има локвички с разлят алкохол. Котките минават през тях и той им полепва по лапичките, което се симулира. След това котките си ближат козината, което се симулира, и поемат в кръвта си това, което им е намазано по лапичките. И понеже е сбъркано точно колко е токсичен алкохола, в резултат на това нещо котките започват да измират, защото са минали през локвичка алкохол. Тази игра генерира такива истории. Нали? Това може би е най-хубавата история, но тя генерира такива истории. Ако вие играете, ще имате всеки ден какво да разказвате. Ако разчитате тези пикселчета, какво са направили. Другата история от далеч по-популярния World of Warcraft. Това е един голям свят, в който има един голям свят, в който са всички играчи, така да се каже. Той е сравнително миролюбив. Там има градове, там се търгува, почива и така нататък. Има един места, които са някакви пещери или подземи и така нататък, където влизат определен брой хора. Там има някой много страшен противник, който се събират дружина юнаци, за да отидат да го победят. Там тече специална битка и ако успеят да го победят,
успяват, излизат с някакви награди и след това той след известно време се появява пак, за да могат и други да го победят. Та в, един, в едно такова подземие измислили дизайнерите на играта, че противника, голямото чудовище, ще заразява с някаква болест тези, които го бият, и те ще се заразяват един друг. И така, ако не се лекуват непрекъснато, ще измрат преди да успеят да го победят. Но някакви играчи им се много успели да избягат от това подземие, върнали се в горния свят, където обаче заразата продължавала да работи и там измряло цялото мирно население от хора, които се опитват да си почиват там, да си апгрейдват оборудването и така нататък. И тази история се е стигало до такива ресет на сървъри, възстановяване от бекъпи, защото тази симулация на заразната болест е работила прекалено добре. И с това ви оставям на моя колега Сергей, който ще ви разкаже за физиката, физичните симулации в игрите. Браво се ви. Така, здравейте всички. Аз ще говоря за малко по конкретни неща, като физична симулация или какво се случва долу в самия свят. Как ние симулираме така наречената физика. Физиката за нас, накратко казано, това е как се движат нещата, как се анимират и как се взаимодействат едно с друго. За демонстрация ще използвам нашия последен проект Троя, така че в предаването ще има продуктово позициониране. Така, тук показваме примерно една защитна стена с войници отгоре и атакуваща армия. Всичко тук се симулира от физиката, която движи стрелите, камъните, защитниците горе. Така, следващ пример е водна повърхност. Тук за анимиране на водната повърхност сме използвали един много простичък модел, въпреки това това е симулация. Така, тук имаме една малко по-интерактивна симулация. Това също е водна повърхност. Забележете войниците, които тичат пред нея, през нея, как оставят следа след себе си. Това е интерактивна симулация. Тук също имаме интерактивна симулация, но вече падащите капки дъжд в самата водна повърхност остават след себе си такива характерни кръгчета. Това е огън. Той се симулира с помощта на мънички частици, които имат десетки параметри, като гравитация, колко се влияят от вятъра, цвят, прозрачност и така нататък. Тук имаме растителност. Забележете туфичките трева. Всяка една туфичка се симулира индивидуално и войниците, минавайки през нея, успяват да я разклатят, след което тя се клати известно време и се връща в начално положение. По-тежките войници могат дори да я газят. Това знаме е пример за много характерната симулация на платове. Това е нещо, което ползваме за симулиране на дрехи, въжета, палатки, всякакви неща направени от плат. Така, тук искам да говоря за скоростта, всъщност, която ние трябва да симулираме физиката, съотнесена към скоростта, с която ние възприемаме за обикалящия свят. Значи нещо много важно за компютърната графика и симулация като част от компютърните игри е, че те трябва да работят с минимум 30 кадра в секунда. Това значи, че за един кадър имаме на разположение 33 милисекунди, една милисекунда е една хилядна от секундата. И колко точно е това, ще демонстрираме последния начин. Значи, ако това е една секунда, нещо, което хората смятаме за много бързо, примерно е времето, което ни отнема, ако видим нещо, то да бъде регистрирано с нашия зрителен нерв и да реагираме на него по някакъв начин с физическо движение. Това отнема около 250 милисекунди. Това ето толкова. Друго, дори още по-бързо нещо е скоростта, с която мигаме. Тя е между 100 и 150 милисекунди, средно 125. Това ето толкова. Ето това е 33 милисекунди. Това е един кадър. И то това е максималното време. Повечето игри се опитват да работят с 60 кадра в секунда или повече. Тоест това е много, много малко време. И за това много, много малко време ние трябва да успеем да симулираме всички тези сложни неща, които искаме да симулираме и в които демонстрирах.
Но за разлика от такива неща като огън, водна повърхност или нещо, което е прекалено добре забележимо и то трябва да бъде симулирано на всеки кадър, поведението на, да кажем, войниците, които видяхте, не е нещо, което непременно трябва да симулира всеки кадър. Можем да го правим по-рядко. Примерно в нашите игри симулацията на военната симулация върви с 10 херца, т.е. 10 пъти в секунда ние симулираме цялата сцена. Ако играта е мултиплеер с повече играчи, имаме повече обекти, тогава дори с 5 херца можем да си позволим да симулираме света. Нещо, което е много съществено, за да могат нашите симулации да са бързи и ефективни, или да може да си позволим много обекти, или да може да вървим на по-слаб хардуер, примерно някакви лаптопи, които не са от последните 5 години, примерно по-стари, е максимално прост математически модел. Тук, примерно, полета на тези стрели е една перфектна парабола. Добре, но какво правим, ако искаме да усложним малко модела? Примерно идват дизайнерите и казват, ами искаме да има вятър, искаме вятъра да влияе на тези стрели по някакъв начин. И тук ние решаваме да направим следното нещо. Ами какво ако дефинираме просто една област около идеалната точка, в която стрелата би долетяла, изместиме малко в посока на вятъра и хвърляме едно зарче, с което да си изберем просто случайна точка от тази област и направим поредната перфектна парабола до там. Ефектът е много убедителен и е също толкова производителен всъщност. Математиката тук е на ниво 6-8 клас. Така, следващото много важно нещо за физичните симулации и за да могат те да са достатъчно бързи е всъщност това, че модела, с който работят те, е максимално опростен. Значи, това, което виждате всъщност, е една много детайлна картинка, но тя няма нужда да е такава за физичната симулация. Физичната симулация вижда света по различен начин. И то е нещо ето такова. Виждаме една абсолютно опростена геометрична стена. Стрелите са едни сферички, свързани с едни отсечки. Това там са цилиндри, това са нашите защитници, войниците или на футболен термин варели. Целият свят е плосък. Това е едно много хубаво приближение, което в компютърните игри се ползва. Ако разбира се, ние не виждаме света от много високо. Понеже това не позволява гравитацията винаги да е право надолу, навсякъде, във всяка една точка от света. Така че голяма част от игровите разработчици сме плоскоземци. Но сме достатъчно умни да не си го признаваме, особено пред публика. Така, друг важен момент в симулацията на много големи светове, в които има много обекти, е какво всъщност симулираме. Ето това е света. Той е пълен с обекти. Това може да е водна повърхност, това може да са тревички, това може да са други обекти, като нас. Обаче, по какъв начин можем да го направим това нещо да е ефективно? Значи, дефинираме едно балонче около играча, в което е сравнително малко. Това са нещата, които са близко до нас, които ние можем да видим много добре. Те трябва да бъдат симулирани максимално често и в трябва да се симулират абсолютно всичките, за да може ние да останем с илюзията, че светът около нас се движи и реагира по коректен начин. Така, всичко извън това балонче се разрежда. Има и още едно балонче, което е още по-голямо. Зад него физическата симулация спира да съществува. Тоест, това са нещата, които са вече толкова далеч, че ние не можем да различим има ли нещо там, движи ли се то, симулира ли се и така нататък. По тая причина всъщност оттам нататък цялата игра представлява една красива статична картинка. Ако и нещо да се движи там, то е обикновена анимация. И се възползваме също така от факта, че все пак ние не гледаме на 360 градуса около нас и можем да изрежем нещата, които не виждаме. Освен някаква малка групичка по подвижни обекти, така че да не се получава, че като се обърнем към нещо, той изведнъж да изчезва. Нали? То трябва да продължи да може да се симулира, да се движи и евентуално може да влезе в камерата и ние да го видим. И също така има един такъв обект, който е много далече. Какво е това? Това е някакъв предмет или някакво действие, с което ние сме променили света. Много е важно, за да бъде поддържана иллюзията, че този свят е
наистина там, че той съществува, е като направим някаква промяна, отидем някъде и после се върнем обратно, там все още има нещо. По този начин илюзията се засилва. Ето така изглежда света с четирима наблюдателя, четирима играча. Забележете, той е почти празен. Около наблюдателите е пълно с обекти и те през цялото време остават с илюзията, че светът наистина е пълен с неща, че той се симулира. Тук там има някакви обекти, които са примерно оставени от тях, паднали, там виждаме някакъв замък, в който може би също има някакви предмети или някакви взаимодействия, но светът е практически празен. Това позволява да сме много ефективни и да правим сложни физични симулации. Така, много е важно физиката да е предвидима. Това говорим за ниското ниво на физиката, където нещата хвърчат, движат се, неща като примерно тухлени стени се разпадат, понеже всички сме виждали как се случва това. Е важно това да е реалистично, за да може от една страна нашите дизайнери, които искат да направят нещо, да разчитат на своята интуиция, като го правят. Като решат да направят нещо, то ще се случи по някакъв определен начин. Същото нещо важи за нашите играчи. Също искаме те да могат да разчитат на своята интуиция. И като хвърлят нещо, да знаят какво ще се случи. Един от важните моменти това да се случва е да ползваме реални мерни единици. Така хората, които създават играта, ще могат да разчитат на това и да правят неща, които са... работят още от първия път сработват. Ако това не се случи, се стига до такива комични ситуации, не като тази, разбира се. Тук просто две кончета си почиват, уморени от стрелите. Една история, която аз се сещам, с един неназован разработчик от неназована държава, е събират се хората и започват да правят своята първа игра. Разбира се, решава да напишат цялата физична симулация от нулата сами те. Физичните им единици, които ползват, са абсолютно измислени и виртуални. И започват да пристигат интересни бъгове. Един такъв бъг е, хвърлена граната убива човек. На първ прочит няма нищо странно, гранатите затова са измислени. Но се оказва, като се пусне видеото, че гранатата просто прилита през човека и той умира. И започва разследване. Оказва се, че гранатата тежи 100-150 кг, преведена в наш такъв език, който разбираме. Разследването продължава. Оказало се, на времето, имало бък по-рано, когато гранатите са падали в водата и не са потъвали. Разследването открива, че плътността на водата е горе-долу с плътността на живак. Това нещо... накара разследването да продължи да се върши назад във времето и да гледа как се е стигнал до там. Оказва се, че на времето имало някакви дървени съндъци, които са падали в тази вода и са потъвали. И човек е отишъл, видял е, това е дървен съндък, какво става, и дигнал плътността на водата, докато всичко изглежда наред. Проблема е бил, че съндъка е изглеждал дървен, а всъщност като е отишъл в параметрите и е видял дадения разследващ, нали, човек в случая, плътността му е била горе-долу като на стомана или нещо по-тежко. И човека визуално се е объркал и така се получила цялата тая последователност от грешки, довела до нещо смешно. Та за това реалните мерни единици са много важни. Така, тук имаме един слайд загадка, поради малкото време ще го пропуснем. Исках да говоря за неевклидови пространства и променлива гравитация, но... това е малко тъйнствен слайд. Така. И искам да дам един пример с интерактивната растителност, която показах по-рано. Това е прототип, който ние разработихме преди да пристъпим към самата технология. Виждаме, всяка една тревичка се симулира индивидуално. Поклаща се от някакъв процедурен вятър, сума от синуси, примерно. И когато войникът, този мъничък варел, минава през тревичките, те се бутат и се дърпат настрани, след това се връщат към първоначалното си състояние. Това е направено с едни простички ластици, които са вързани към върха на всяка тревичка, които се опитват да я върнат в нейното първоначално състояние, ако тя бива избутана. И може и да бъде мачкана също така тревата. След известно време, като бъде смачкана, тя започва да расте обратно.
това по принцип е важно за физичните симулации в компютърните игри, защото позволява света да бъде възстановен до първоначалния си вид. Така че всъщност всички промени, които играча прави в света, не се натрупват и не растат постоянно, а успяват да се върнат в началната си позиция и така всъщност спестяваме памет. Ето тук се разхождаме много бързо из тревата. Ами, благодаря за вниманието. На който му е интересно, може да види тези примери. Те са уеб-базирани. Окей, ами продължаваме сега нашия разговор с Юрий Георгиев. Юрий е програмист и странна порода човек. Той е разработчик на Game Engine. А що е то, ще разберем от самия него. Едно бързо напомнене. Ако имате нужда от отделца, тъй като си стана реално студено, може да си поискате от сервитьорките или там близо до бара. Така че само го потвърлям. Юрий, заповядай на сцената, приятел. Аплодисменти за Юри, човека разработва енджини. Да, нека да помогна с толчетата, благодаря ти. Така. Така, Юри, в предварителния разговор с тебе ти ни показа нещата, върху които работиш и... Мисля, че на всеки първа така инстинктивната им реакция би била, това изглежда много ретро. Искам първо да обърнем внимание върху личността ти, ако позволиш. Какво точно правиш и защо го правиш по начина, по който го правиш? Ами, това, което правя е ретро first person game engine, т.е. game engine, насочени строго фокусирани в сферата на ретро first person игрите, от сорта на вече може би архаичните Wolfenstein 3D, класическия Doom, Duke Nukem 3D и всички тези от началото до средата на 90-те години игрички, просто защото имам някаква слабост към тях. Да, това е продукта, по-скоро някакъв интелектуален интерес и някаква естетическа привързаност към този вид игри. Или... Истината е... Тъй като се струва доста архаично, както ти каза. Така, истината е, че всъщност ми беше много интересно, когато стартирах да се занимавам с компютърна графика в реално време, всъщност ми беше интересно как реално работят тези неща и какъв е бил пътя на програмистите, които са го разработвали тогава. И просто ми се стори... Второ ми се разумно да започна по същите стъпки и докато стигна вече до технологиите в днешно време и все още продължавам да развивам колкото мога по-бързо уменията си в... като фокуса ми все още е софтуерно рендериране, докато стигна така по-сериозно в GPU сферата. Това е една от основните причини. Искам да науча... Идеята беше да науча да мина по същите стъпки, като на всички известни девелопери, които знаем са свързани с тези игри, и да науча техните болки и всички nuts and bolts, свързани с разработването на една такава игра и енджин. Добре, нека да влезем тогава в кухнята, тъй като тук видяхме примери за някои изключителни игри, неща, които със сигурност не разпознавам от детството си, нали вече симулациите са... Да, те са несравнимо по-комплексни. Да, несравнимо по-комплексни са, но пък ми се ще, малко може би отзад напред започнахме това събитие, но това нали, го направихме малко, може да се каже, съзнателно. Нека да дефинираме сега основните термини, с които ще работим, или основните инструменти, които правят всичко това, което видяхме възможно. Що е тук енджин? Ай, грубо казано, дефиницията на game engine, не просто engine, game engine, може да я сведем до колекция от инструменти, библиотеки и да кажем субсистеми, които спомагат разработката на даден жанр игри или на група видове игри. Има много general purpose engine, които са ни познати в днешно време, Unity 3D, Unreal Engine, Godot и така нататък, но аз смятам, че няма нищо лошо в това човек всъщност, ако от чисто любопитство или желание за развитие седне и обърне внимание на това как сам да напише Game Engine, колкото и просто да е той, понеже процесът е изключително образователен. Това може би е едно от най-образователните неща, които съм се захващал да правя, свързани с компютърните науки. Да, тъй като това, което ти реално описваш, е една цяла...
така, инфраструктура. Нали, говорим, принципно става въпрос за софтуерен продукт, за софтуер, който ти пишеш, който софтуер вече вътре разполага с необходимите инструменти, за да направиш една симулация или правдоподобна, или каквато пък там искаш. Точно така, да. Съответно, ако съм разбрал правилно, ти трябва да въведеш всички правила, по които тази симулация да работи, и ти го правиш това нещо от скрач. Всъщност, ти не използваш готови библиотеки. Да, в моя случай аз предпочитам писането от скрач, понеже именно заради този образователен процес, mm-hmm. който човек претърпява, и примерно аз да напиша симулацията си на физики, колкото и да е проста тя на първ поглед, трябваше да мина през много други дисциплини, които са вън от компютърните науки, като точно именно физика, математика, изкуствен интелект, нали, за различните възможности на енджина, които трябваше да се имплементират. И когато го пишеш от скрач, ти наистина се докосваш до есенцията на тези науки, и след това естествено трябва да анализираш собствения си проблем, mm-hmm. да хванеш информацията, която вече си научил, да я преработиш, да можеш да я преведеш на компютърен език, и почват един куп проблеми. Оп, паднаха ми 30 фрейма в секунда. Какво ще правя сега? Почваш да учиш още компютърни науки, за да разбереш как работи L1 кеша, как се ползват Single Instruction Multiple Data, векторизация с процесори и така нататък, ако си, нали, като мен, искаш всичко да отскрачи софтуерно базирано. Именно затова е много образователен процес, и насърчавам всеки един, който всъщност дори не това фокуса му в ежедневието и в работата му, но има страст към компютрите, да обърне внимание някой път просто така от любопитство. Аз много уважавам този автодидактичен подход, но едновременно с това ми се струва абсолютно ужасяващ. Значи да минеш през Ньютония в физика, пък после през биология, ако щеш, да не говорим пък за симулации на общества, нали, нещата, за които господата вече говориха. Там вече е съвсем друг филм. Добре. Ти си ни подготвил няколко неща, които искаш нагледно да ни демонстрираш, така, продукти на твоята работа и процеси от твоята работа. Откъде искаш да започнем? Ами аз имам едно малко интро, което ще демонстрира всъщност играта, върху която работя. Тя е вече почти готова, за да придобият хората представа горе-долу за продукта, който се разработва с енджина, който правя, и типа игри, които ще могат да се правят с него. Тоест, като казваме ретро, какво точно имаме предвид? Това е целта на това видео. Не, ретрото е модерно. А можем ли да видим видеото? We'll be right back.
Да, тук всички, които сме израснали с Doom и Quake, седяхме и се лезихме с огромно удоволствие на купищата, кървища, които... Да, предполагам, които видяхме, че събужда спомени, както и при мене. Да. Това всичко е продукт на твой собствен engine, който ти си написал. Да, аз написах горе-долу всичко от Scratch, с някакво малко изключение за да не се налага да пиша translation layer-и за графичните API на различните операционни системи. Uh-huh. И си позволих да ползвам една-две функции от една готова библиотека, които просто са графичния ми контекст, върху който казвам, ето тук на този координат служи еди къв, uh-huh, какъв цвят пиксел. Uh-huh. Но горе-долу останалите неща са написани всичките от Scratch на C++ и много-много малко асемблер. Uh-huh. Добре, в смисъл тук в този привиден хаос и в тая лудост се крие някакъв метод. Искам да навлеземе малко в този метод, тъй като виждаме най-различни неща, които се случват. Имаме движение, имаме сблъсъци, имаме изстрели, имаме отскачания. Тук говорим за фундаментална физика. Как подхождаш към тези неща? Какъв е процеса, по който ти работиш? Ами, когато реша, че даден фичър си струва времето да бъде имплементиран, т.е. ще има някакъв нет позитив възвръщаемост от това, което ще получа, за времето, което ще инвестирам, за да науча как да го направя и усилията, които ще хвърля, за да прочета как всъщност това се случва в реалния свят, тогава просто сядам, правя някакъв ресърч, за да запълня знанията си, ако са просто непълни, или пък изцяло да науча материята, ако е чисто нова за мен. След това минавам през някои аналитични етапи, в които просто буквално си чертая някакви неща и преценявам кой е най-добрият начин това да бъде имплементирано в моя случай. Понеже примерите, които, например, Иван и Сергей показаха, са всъщност много-много по-сериозен тип игри, които целят да бъдат далеч по-акуратни с графиката, т.е. да е колкото се може по-фотореалистична с физиката и нейната симулация, да бъде колкото се може отново по-физически акуратна, докато в моя жанр аз мога да си позволя да правя някои волности, понеже по-аркадно. Mm-hmm. При мен болката по-често е фрейма в секунда. Колко фрейма в секунда съм в момента? И когато те паднат под 120, на мен ми става малко неприятно. Нека това да го обясним за дилетантите. Защо тия фреймове в секунда са важни всъщност? Ами, истината е, че за някои игри са по-важни, за други не толкова. Игри от този тип и като цяло first person шутери са изключени на някои по-тактически такива. С доста fast-paced action шутери. И какво значи това? Значи, че всичко случва ужасно бързо. Mm-hmm. И често играчите на такъв жанр игри имат определени минимални очаквания от дадения жанр игра. На първо място те трябва да могат веднага да реагират на дадено събитие. Ако ние им предоставим прекалено малко кадри в секунда, те няма да имат тая възможност да реагират както е необходимо, за да имат, нали, да печелят битката. Особено когато пък, както сега станаха много нашумели електронните спортове, това става все по-важно в такъв тип игри, говорим. И ако, нали, при 30 фрейма в секунда говорим за примерно 33 милисекунди на всеки един за генериране на даден фрейм, примерно при 60 фрейма говорим за 16 милисекунди и нагоре става още по-абсурдно. Това е, за да се опитам за да видя дали съм го разбрал правилно. 30 фрейма в секунда са реално в рамките на една секунда имаме 30 опреснителни страници, така изображения, които излизат на цялото нещо, което виждаме. Това са 30 картинки, да, които Game Engine, или да кажем дадената игра, буквално генерира. Тя не ги взима готови от някъде. Тя ги нарисува на база определени условия, рисува една картинка и я показва. Това е нещо, което прави енджина. 30 до 60 пъти, а може и много повече, в една секунда. Или поне това целим. Mm-hmm. Когато почне това да пада, хора като мен, примерно, могат да си позволят да оправят определени компромиси с някой ефект. Да кажем, този ефект няма да е толкова реалистичен, но пък ще се върна на таргетирания брой фреймове в секунда. Добре, нека да покажем някои конкретни примери вече за някои физични феномени. Например, това, което
наричате колизия, примерно. Mm-hmm. Оттам, ако искаш да започна. Ами, да, реално имаме различни видове collision detection, т.е. разпознаване на колизии между твърди тела. Някои от най-елементарните, които се постарах, доколкото възможностите и уменията ми да редактирам видеа позволява, mm-hmm. Се постарах да илюстрирам с едно-две видеа. Мисля, че поред второ видео би трябвало да покажа сега точно така, bounding circles, което е сравняване на две тела на техния радиус. Когато едно тяло влезе в радиуса на другото тяло, регистрираме колизия и съответно даваме някакъв резултат от това. Ето, в случая войника има даден радиус и ние го насочваме. Това е специално оръжие, което пуска два магнита и привлича двете тела едно към друго. И в случая един войник, като залепим един магнит, за него и го насочим в дадена посока, просто се върви по този вектор и когато двата радиуса се срещнат, всъщност регистрираме колизия и реагираме. И всъщност такъв вид различни правила залягат в основата на общо всяка физическа интеракция, която виждаме в играта. Ако едно нещо е близо до друго, то прави това. Мислиме каузална зависимост между... Да, грубо казано е така, като имаме различни видове колизии, тук сега съм дал пример с circle versus circle, mm-hmm. т.е. кръг или сфера срещу сфера, кръг срещу кръг. Имаме примерно axis aligned bounding boxes, което е на практика, може да имаме неправилна форма на някакъв полигон, но mm-hmm. за да успокоим процесора от към изчисления, т.е. да му дадем въздух да диша и да може да си свършим работа за 30 за 13 или за 16 или за 33 милисекунди в фрейм. Всъщност някакъв път опростяваме нещата mm-hmm. и вместо да генерираме и да изчисляваме строго физически акуратна колизия, ние просто правим апроксимация. Mm-hmm. И ограждаме сложния полигон в просто един квадрат или куб, ако е в троизмерно пространство и просто тестваме два куба дали имат колизия, а не двата обекта, които имат доста повече полигони mm-hmm. и изискват много повече изчисления. И това се случва постоянно на различни нива. Ниво физика, ниво графика. Някой път е изумително как физически акуратно изчисление не дава толкова добра картина в крайния mm-hmm. рендериран фрейм, колкото някой просто deviation от реалната физика. И това се ползва често в игрите, особено в някои. Да. Мисля, че имаме още едно видео след това, което показва отново collision detection с траектория. Т.е. при изстрел на граната тя рикошира в солидните обекти, но при удар при колизия с органично тяло, mm-hmm. което в случая с злодеите, регистрира всъщност се взривява. Или ако не оцели нищо за даден за определен период от време, просто се взривява самостоятелно. Сега ние в предварителния разговор видяхме на фона на това, което говореше всъщност, как изглеждат нещата в суров вид. Не знам дали... Можем ли да го покажем това или... Чисто кода как изглежда безумен. Не знам дали е интересно за хората да видят какво точно е всъщност енджина, защото mm-hmm. ние тук виждаме резултата, който е байпродукт. Играта е байпродукт на енджина, но енджина... Нека да видим какво е енджина, да. Мисля, че второто видео, което бях приготвил, е свързано с това как всъщност се правят нива на енджина и как буквално mm-hmm. с рисуване с мишката, накрая можем само да натиснем един бутон и веднага да генерираме от един двуизмерен свят, който е подобие на Paint, mm-hmm. Може да генерираме директно триизмерна игра. Кое видео е това, господа? Второ трябва да е. Второ видео? Да. Това mm-hmm. е моя простичък Level Editor, с който буквално с мишката може да си изберем текстура, да си нарисуваме стените буквално като на Paint. Това е топ-даун вю на самия свят, на лево. Все едно гледаме отгоре. И тук имаме различни опции. Flood fill на текстурите и така нататък за специално на време. Имаме, примерно, action зони, което, да кажем, дадена action зона е точка в пространство, но има определен радиус и когато играчът мине през нея, някакво събитие някъде в света се случва. Mm-hmm. Например, светлините изгасват някъде, спонват се други герои, злодеи и така нататък. Нещо се случва, отваря се врата и така нататък. И ето с един клик на бутона, веднага имаме това, което нарисувахме в реално време възпроизведено, което
На което цялата идея на това е да даде възможност на, на гейм дизайнера, на човека, който накрая ще прави игрите, удобства. И много голяма част от времето при писането на Game Engine всъщност отиват за писане на инструментите, с които ще се работи в последствие. То това е един от, малък пример за това. Като при мен естествено всичко е доста по-простичко и не е толкова комплексно, както при... А можем ли да покажем студия? Самия код? Да, разбира се. Може да минем към следващите видеа, в които, както бях помолен от теб любезно, снимах, заснех. А, тук може би е интересно това да се види. Това е една проста триизмерна сцена, която направих с един софтуерен рендер, който пиша. И сега това няма да се види, понеже са тъмни червени вектори, но тук може да видите всъщност как изглежда сцената, когато е просто полигони и триъгълници. Всъщност мисля, че сега е момента да обясним, що е то рендеринг. Да, ето това да. Е рендерингът. През това минава, значи сега ще видите какво се случва в един фрейм и целият процес на растеризация в забавен каданс. Растеризация? Растеризация е процесът, в който запълваме всички тези полигони с определен цвят или текстура. Текстурата, която е, да кажем, избрали сме някакъв обект и сме казали, този обект ще бъде с текстура дървена. Това е маса и ще бъде с дървена текстура. Това е картинка просто. И в един момент почваме да интерполираме в дадения полигон. Аз в случая ползвам барисентрик интерполация с перспективна корекция, за да изчислявам къде точно в полигона се намира един пиксел и на база това от кой пиксел да взема от дадена текстура. Взимам го, затъмнявам го на база светлината, която пада върху даденото лице на полигона и получавам крайния резултат от цвета на пиксела, който трябва да сложа. И това тук всъщност е Scanline Renderer, който всъщност растеризира ред по ред всяко едно лице на полигон, всеки един триъгълник. В доста забавен всъщност каданс. Това са... Реално това е един фрейм, което виждаме. Това се случва от 30 до 60 до 120 пъти в една игра, да. Което виждаме. Като мисля, че това горе дълго изчерпва, не съм сигурен дали е нужно да чакаме до края, защото наистина май по-бавно, отколкото очаквах. Че... Тук какво се случва? Това, това честно казано, всъщност тук нямам представа. Да, това е тук Frustrum Cooling и... разни изчисления. За някои от записките си всъщност нямам спомен, понеже те са отдавна, аз ги взех малко произволно. Въпросът е, че в рамките на самия работен процес ти трябва да правиш изчисления на листи хартия. Тук, например, ако задържим това, то няма как май да го задържим, защото е видео, но това е примерно енкодинг за... това примерно тук изчислях как, понеже аз работя с рейкастинг, което е един много архаичен алгоритъм, и всичко е всъщност базирано на кубове в нивото. Всичко е един куб, все едно имаме карирана тетрадка. Всеки един обект може да попадне само в квадратче, нищо повече. И тук трябваше да измисля начин как всъщност като сложа едно тяло, което е емитър на светлина и пръска светлина, как тази светлина да има някаква пропагация и как примерно тя да в центъра си е най-силна, нали, най-силно осветено е всичко около нея, след това с диминишва в краищата и просто трябваше да направя, то си е аналитичен проблем и аз често си поставям за цел да опитам първо сам да реша проблема, преди да търся готови решения в интернет или в някоя книга по-скоро. Това е примерно един такъв пример за... Търсих... сравнително добър начин да симулирам светлини в реално време. Като може да продължим с видеото, то показва още някои скици, които съм си правил. Това мисля, че беше някаква компресия, за да мога по-бързо да... Преси. Да, това е всъщност е физически акуратен начин как фотоните в светлината прехвърчат и ако... Всъщност беше важно, но в момента не се сещам точно какво е. Да, въпросът беше тук да илюстрираме факта, че се налага да правиш изчисления буквално с молив и с хартия. Ами, да. То не се налага, ти сам си го причиняваш. Истината е, че е по-лесно, нали, първо да анализирам проблема, защото много често проблемите, с които се сблъскам, са аналитични и трябва да си го обясня за себе си как работи и на база уменията, които имам свързани с компютърните науки, как бих могъл да го преведа в... след като анализирам проблема и реша какво може да е решението, след като преценя какво може да е решението, как мога да го преведа в
решение, което компютъра може да направи самостоятелно. Та се налага да си анализирам за самия себе си, за да раздробя проблема на съставните му части и да си обясня за себе си какъв е най-добрия, какво е най-доброто решение в случая. Ами, чудесно, аз предлагам, ако искаш да продължим разговора заедно с другите двама господа след една кратка почивка, дами и господа, аплодисменти за Юри. Това беше. Спасибо. Сега, приятели, сами разбирате, че няма как тази огромна материя да бъде обяснена пространствено и задоволително за това кратко време, но ще опитаме да покрием още материал в следващите 20 на минути. Първо една 10 минутна почивка с едно бързо напомняне, че отново намираме се в месеца на игрите, така че на 27 отново тук в 8 часа имаме събитие за музиката в игрите, което също обещава да е изключително интересно. Имаме човек, който се занимава с композиране на музика в игри. Задавайте вашите въпроси на сайта Slido и може да проверите на онази масичка нашия шоп какво предлага. Хубав начин да ни подкрепите. След 10 минути започваме отново. Благодаря. Господа, мисля, че няма по-логичен и клише въпрос от това да започнем с генералната тема според вас живеем или в симулация. Имате ли мнение по този иначе философски въпрос? В смисъл, изхождайки от така от чисто професионалните ви наблюдения, какво е възможно да се симулира всъщност? И възможно ли е това, което ние живеем в момента, да е такова? Ами, на база на това, което показах, всъщност може да докаже, че тази симулация може да се прави много по-лесно. Тази симулация може да се прави по-лесно? Тези техники, които демонстрирах, всъщност позволяват на симулацията да симулира само нещата, които са около наблюдателите. И това прави проблема няколко порядъка по-лесен. В смисъл такъв, какво значи около наблюдателите? Не съм сигурен, че те разбрах. Ами, това, което бях показал с балончетата, които се случват около наблюдателя, зад които света е празен. Всъщност, където няма наблюдатели, ние няма нужда да правим каквато и да е симулация. Там нещата могат спокойно да са застинали и да не се случва нищо. Така че разсъждението, че света е огромен, пълен с атоми, това ще изисква много памет и много процесорна мощ на това, което симулира симулацията. Може би всъщност този въпрос не е толкова сложен от тази гледна точка. Не е сложен от инженерна гледна точка или от теоретична гледна точка? Теоретично-инженерна. Теоретично-инженерна. Да. Това не знам дали помага. Асен, имаш ли мнение? Ами, за мен този въпрос, живеем ли в симулация, е неразличим от въпроса има ли Бог, да. По който едни по-умни от мен хора са разсъждавали няколко хиляди години и бих прочел какво са написали те преди да взимам становище. Идеята на Сергей всъщност е много добра. Може би всичко, което се случва, тази симулация свършва някъде над атмосферата на Земята и сега заради Voyager 1 и Voyager 2 някой ходи там и монтира още сървъри, за да разшири областта на симулация в две посоки. Но иначе от това, което знаем и това как си представяме, че работи физиката, това, което е в нашата Вселена, не може да се симулира, освен да излезем извън правилата на нашата Вселена, което може би е Бог. Добре, влязахме в теологията. Ти имаш ли някакво отношение по темата? Аз имам много твърдо отношение. Аз съм креационист, така че... Ти си убеден, че живеем в симулация. Така? Не, аз съм убеден, че някой създава всичко. Ти имаме плоскоземец, креационист, аз каква роля да избера? Супер, рацио пар екселанс, просто точно... Точно на това си... Ами да, на това малко си излязохте от обичайната група лектори и веднага се почна.
Добре, но все пак, когато говорим за симулация на общества, нещата, за които ти говориш и до голяма степен и ти, тъй като при тебе има историческа правдоподобност също, нали, като елемент, който нали, се търси, има и икономически така, симулации. Но на мен е интересен въпрос, тъй като ти самия каза, Сене, че нещата зависят от това какъв импут всъщност вложим в една система. На базата на този импут съответно се случват и съответните реакции, нали, така както те са заложени. Сега на мен ми е малко сложно да си формулирам въпроса, но той върви в посока на това, когато ние вкарваме тези предпоставки, как знаем кое е вярно, особено когато се опитваме да симулираме общество. В смисъл, кое приемаме за истината, когато, да речем, създаваме една икономическа система? Ами аз ще се измъкна от този въпрос. Ние сме в развлекателната индустрия, нямаме амбиции да правим неща, които са верни, правим неща, които са забавни и ще държат вниманието на играча. Значи не се търси в този смисъл. Тъй като защо всъщност питам? Сега малкият ми син, той те първа навлиза в тия игри, в момента играе SimCity, също така и Total War играе доста, и не трябва да се подценява ролята на тези формирането на, нали, на личната му гледна точка за това как работят нещата. И ти тук направи един коментар, нали, че не, нещата, които се случват в игрите, всъщност, нали, не отговарят винаги на истината, но все пак чувствате ли една такава отговорност вече, имайки предвид това, което казах за моето дете и вероятно важи за много други, действително да подходите максимално най-коректно, каквото и да означава това. Защото при физиката е ясно, при вече социалните елементи е различно. Ами, при нас на първо, като нещо много важно е те да са исторически коректни, защото все пак правим игра за някакъв исторически период. Да се възползваме максимално от материала, който има за този период, така че да предоставим една визия, която да съвпада с историческите материали, с които разполагаме. Там не е въпрос какво ще изберем да покажем и какво няма да изберем да покажем, а просто да има достатъчно информация, от която може да се възползваме. Особено като става въпрос за периоди, за въпросната Троя, примерно. Това е толкова отдавна, че информацията, която е налична за този период, е доста малко. Съответно се появяват дупки, които трябва да се запълват в билото понякога с фантазия, билото понякога с някакви логически предположения. Като да, има някакво такова чувство, че да, трябва да сме максимално коректни и максимално неутрални към това, което се случва на времето. Чуваме ли се? Да. Тръгнах от това, че както всеки родител, който даде на детето си да играе Батман или Спайдърмен, чувства и му е очевидно, че трябва да обясни на детето, че не може да скочи от балкона. Същото трябва да го има и при такива полусериозни игри, като SimCity, нали, да им е ясно, че няма в реалния свят копче дай сега по едни пари на всяка къща, които да работят толкова добре, колкото работят в SimCity. А по въпроса за историческата коректност и това, което споменах преди малко, развлекателността, там пък се търси един тънък баланс. Ние много време, няколко години, правихме игри от една серия Tropico, която е симулатор на Бананова република. Тази игра буквално не се казва Банана република, защото има ритейлър на дрехи, който така се казва, иначе това е било оригиналното име. Сериозен проблем в индустрията. И там има едни такива смешни диктатори, като Мао, като Фидел, и всичко е обърнато на, нали, този, който е на корицата на играта, очевидно е карикатура на Фидел Кастро. И като се прави една... Тя играта е с такъв комичен дух, оперетен бих казал, но все пак там в един момент решаваш този Фидел ще направи ли концлагери като истинския Фидел и това колко точно ще е забавно. И дори ако можем да го направим забавно, трябва ли да го правим? И също така там се вижда, заради тази игра се налагало да правим адаптации за различните култури, защото се оказа, че в първоначалната версия на играта имаше някакви ядрени аварии, ядрени експлозии,
които не ни хрумна, че са проблем, докато не стигнахме да правим японска версия и тогава се наложи да изчезнат от играта тези неща. Да, то това е другия интересен въпрос с нали, до каква степен трябва да се внимава с влагата на някакви културни, социални и други стереотипи. Трябва да се внимава. Хората са по принцип, ние като разработчици сме с абсолютни коне с капаци и не се сещаме, че някакви неща ни се струват най-естествени, защото са от нашата култура и трябва да се правят такива сверки с реалността. Да. Юри, според теб разработването на Custom Engine, според теб форма на изкуство ли е? Тъй като ти самия залагаш всъщност така предпоставките за това как може да изглежда света. Чувстваш ли се като Господ? Като един креационист? Не, със сигурност не се чувствам като Господ. Не съм сигурен дали би го определил толкова като изкуство, колкото по-скоро като някаква форма на развитие на научен експеримент по-скоро. Mm-hmm. Свързано е много повече с наука, отколкото с много, много труд, отколкото с арт. Като имам предвид всяка форма на арт, не просто нали, графиката в нещата. Не бих казал, че вид изкуство. Поне аз не го гледам на него. А колко време ти отне разработката на този енджин? Ами, вече около, може би, 2 години. 2 години и половина. Като вече пред релиз първата игра, която ще излезе с него, която видяхме. След това ще видим какво ще стане с него, защото вече работя по всъщност следващата генерация на енджина. Въпрос, който е насочен тук, колко да е бъдещето, то вече си е настояще, предполагам, вие ще кажете къде стоим тук, но кога според вас ще видим истинска интеграция на AI модели в игрите и колко възможно е това, особено в контекста на CyberSyn, което е комплексна симулация на общество. Сега аз не съм запознат с CyberSyn, но който иска да вземе думата. Или изобщо имплементирането на AI. Ами, мога да кажа от наша гледна точка, понеже това е така една гореща тема и за нашите игри. Понякога хората разсъждават по такъв начин, че те си мислят, че ние искаме да правим изкуствения интелект да е много силен. Докато основната цел на изкуствения интелект в нашите игри е да е достатъчно забавен. Значи той, ако е много силен, той няма да е толкова забавен. Най-малкото защото той има много повече информация от един нормален играч, много по-бърз нормален играч. И ако той притежава добра стратегия и тактика, всъщност нормален играч няма да има никакъв шанс. Това много рядко е забавно. Понякога е забавно, но много рядко. И по тази причина всъщност е много важно да се намери един баланс, в който изкуственият интелект да пада по красив начин. Това е всъщност основното нещо, което е може би най-забавно и най-приятно за хората, които играят играта. Разбира се, ние не го правим съзнателно, но просто баланса, който сме постигнали, горе-долу очакваме да има такъв ефект. По тази причина въвеждането на някакви още по-нови и по-добри модели, особено съвременните модели, които са базирани на невронни мрежи, например, имат недостатък в някои отношения да са прекалено добри. Но основният недостатък е, че те са непрозрачни. Ако ние видим някаква ситуация, в която нас ни харесва тяхното поведение, реално не може да направим нищо. Невронните мрежи до голяма степен са нещо като черна кутия, която веднъж като я научим да прави някакви неща, много трудно може да я накараме да спре да прави едно конкретно нещо. По тази причина тяхното използване в съвременните компютърни игри е много ограничено. Да, това е интересно това, което казваш, че трябва да се намери баланса. В крайна сметка идеята е, както вие казахте, да се забавляваме. И ако направим ботовете, така се каже, твърде силни. Нали, това се замислих, нали си нами как реагира, виж го колко е тъп този бот, ама той е направен нарочно да е тъп, не че не може да е 10 пъти по-силен. Работата на бота, както каза Сергей, е да пада убедително. Да. И някакъв велик дизайнер, не се сещам в момента кой е гейм дизайнер, беше казал, че компютърните противници в играта му ще им разреши да побеждават, когато започнат да си купуват копия от играта. Да. Сега само клиентите могат да побеждават. Нещо интересно с заглавието на тази вечершното събиране ми хрумна, понеже има тези компютърни модели, AI модели,
има някаква възможност да се самообучават. И хората са се чудили и са правили експерименти в игрите да слагат самообучаващи се модели, които колкото повече играеш с тях, толкова повече нещо се учат от тебе. Това всъщност се оказва не много добра идея, защото тези модели, оставени да се самообучават при тебе на компютъра, на геймъра, а не в студиото, което прави играта, понякога завиват и се развиват в някаква степен, която ги прави безполезни, което е буквално някаква форма на лудост. И тогава, ако направиш такава игра, в която модела така се самообучи, че започне да прави винаги една и съща дивотия, която е безполезна, винаги трябва да има копче за ресет на модела. Но не значи ли това, че аз бих реагирал на това, ако той прави нещо различно и съответно да се, така, се рестартира процеса? Как така се стига до задънена на улица? В смисъл, аз така го разбрах. Стига се до задънена на улица, защото се случва нещо в процеса на обучение, което създателя не е предвидил. Поради това, за което говореше Сергей, че тези модели са необясними, те са много непрозрачни. Да, черна кутия. Черна кутия. Ама черна кутия е пълна с някакво желе, което мутира и ферментира и се случва нещо с него, което не разбираш какво е. Изследователите в областта на изкуствения интелект, доколко знам, полагат много усилия в това да вкарат обяснимост в невронните мрежи. Т.е. една обучена невронна мрежа да знаят защо дава тия резултати. Но това да си призная една област, която ми е малко чужда и далечна и там съм такъв слушател на поп-сайенс лекции. А до каква степен в игрите вече може да се, така се каже, да се върнем назад и да разберем какво се е случило в черната кутия? Що се отнася до тези самовъзникващи феномени или тия emerging properties? Нали, ти даде няколко конкретни примера за такива, нали, какво стана тук и защо стана това. Не, но наблюдавани ли са такива, които са необясними? В смисъл, когато една система е достатъчно комплексна, тя може да роди нещо оригинално и интересно. Както спомена Юри, в разработката на игри страшно много усилия отиват в разработката на инструменти. Тоест, това, което отива и се продава на крайния потребител е може би 20-30% от кода, създаден за правенето на една игра. Част от инструментите са като неговия редактор на нива, които показа, а голяма част от инструментите са, които обясняват играта на гейм дизайнера и обясняват какво се случва. Тук искам да вметна едно нещо, да обясним понятието гейм дизайнер, защото ние работим с него. Може би публиката не е запозната. Какво значи гейм дизайнер? В български език думата дизайнер е свързана предимно с графичен дизайн, т.е. това, което в игрите му викаме артист или художници. Гейм дизайнера е този, който измисля правилата на играта, логиката на играта. Т.е. ако се съберем да направим един шах, програмистът е този, който ще върти пешките на струк, художникът е този, който ще направи скиците на пешките и ще каже как точно трябва да изглеждат. А гейм дизайнер е той, който мисли, че каже, че пешките се движат само напред, освен първия път, когато могат да прескочат две квадратчета. Та, дизайнерите, когато направят една достатъчно сложна система, те, гледайки на играта само с погледа на играч, не могат да разберат какво се случва. Затова всяка истинска игра има някакви дебъг инструменти, които дават много повече информация за света. Например, някакъв противник, неговата логика, с която той се опитва да ти опонира, да се съпротивлява, да се бие с тебе, тя включва някакви задачи в света. Примерно някоя армия се опитва да превземе някоя позиция в света. Това играта вероятно има някакъв дебъг режим, който можеш да видиш, като се лекнеш противника, да видиш той какъв му е плана за напред. Или някакви скрити числа в модела, които не ги показваме на плеера, се виждат допълнително. Това изглежда ужасно, защото в него не се полагат толкова усилия да е шлифовано и там художници обикновено не пипат, затова игрите по време на разработка изглеждат не много представително. Тия дни имаше мини скандал в нашата индустрия с изтекло, мисля, че половин час филмче от една от най-големите игри Grand Theft Auto, следващата версия, която ще излезе след никой не знае колко години, може би 2-3 години. И ако намерите видео, ще видите как изглежда една игра по време на девелопмент. Нали, реакцията на крайния потребител е да каже, това е, защо изглежда по този ужасен начин, това е сурово, това не е готово. Тия ни, само ни лъжат, че правим играта. Не, всъщност играта изглежда чудесно. Играта изглежда точно както изглежда всяка една игра по време на разработка. Примерно, голяма част от времето разработчиците прекарват, гледайки едно единствено човече, което тича на една шахматна равнина под едно синьо небе. Да. А не красивия свят, който после бива. Красивия свят идва в последния момент. А последната штриха вече се добавя. Добре, кой от физичните феномени е всъщност най-труден за симулиране? Тук се сещам за вода, светлина, облаци, пушък.
Ами, най-труден за симулиране обикновено е феномена, който съдържа най-много данни. И в момента това са по-скоро обемните ефекти. Да. Говорим за, примерно, облаци, някакви по-сложни мъгли. Да, за тебе се случват разни мемета, за това хората се смеят, да. Да. Това само по себе си е, може би, едно от по-тежките неща. В момента вървят всякакви експерименти за прехвърляне на част от ефектите, като, примерно, огън към триизмерна симулация. Това също е много тежко. Водите, които, примерно, видяхте, всичко това бяха двуизмерни симулации. Ако това се прехвърли в триизмерното пространство с истинска триизмерна симулация, т.е. имаме една мрежа, която е триизмерна, то увеличава... Необходимо е много по-мощен компютър, за да може да го симулира това нещо. И то само по себе си започва да става много тежко. От друга страна, тези усилия, пазара се бори срещу тях, защото ако някой реши да прави нещо подобно, конкуренцията може да реши да не го прави и всичко, което има като запас от производителност, да го използва за нещо друго, като примерно геймплей или умен противник или нещо подобно. И реално хората, които правят тази технология, винаги са в по-скоро по-губещата част, по-губещата страна, защото важните неща в една игра всъщност е самата игра, самия геймплей, а не колко красиви са самите ефекти. Юрий, ти като човек, който работи директно, кое ти е най-трудно да симулираш на листи хартия? Да го анализираш. Ами, едно от сложни, от неща, които винаги са ми били сложни, са character interaction или емоцията. Примерно имаме NPC-то, как се държи, допира... Non-playable character. Точно така, да. Играч, с който не се играе. Това е едно от нещата, които винаги са били сравнително сложни, заради точно тези апроксимации, които правим с цел да улекотим целия процес на изчисления и това да има някаква анимация, която той хваща нещо и наистина плътно да се вижда как държи обекта и така нататък. Всички тези неща, face animation, тези неща ми са за мен сравнително трудни. И другото, което е вече, въпреки че е напълно ясно и чисто физически как работи, е светлината, може би, което вече не е проблем, особено с ray tracing-а в видеокартите, но ако сте на мое място и всичко правите с CPU, ще ви бъде проблем. Тоест, моето мнение е много повлияно от фокуса, който аз имам. Така че Сергей и Асен имат, биха могли по-точно да кажат кое е така към момента, към днешна дата. Аз бих разказал нещо неочаквано, предполагам, за character interaction, бих дал един пример. Всъщност е много трудно в игра да се направи един персонаж, който носи една чаша, да я остави на масата. Точно. Това е толкова трудно, че ако се вгледате в много игри, това не се случва. Има игри, има персонажи, те пият вода, държат чаши, по масите има едни чаши и тия чаши се появяват магически по ръцете на играчите. Защо е толкова трудно? Защото всъщност е трудно анимацията на човека да се нагласи, така че да остави масата точно на повърхността, да остави чашата точно на повърхността на масата, а не малко нагоре или малко надолу. При положение, че левел дизайнерите, които редат света, могат да направят най-различни по височина маси, играчите и изобщо персонажите в играта могат да са с различна скелетна структура, по-високи, по-слаби, по-яки, джуджета, гноми и така нататък. И това е нещо, което големите производители на енджини в последните си версии много гордо го показват в демофилмчетата. Нали, такова можем е вече нивото това на сложност. Вече можем това, да. И то е толкова трудно, че в 99% от игрите се решава, че това не е важно за играта и този проблем няма да го решаваме. Също така, същия проблем, обърнете внимание как отварят персонажите по игрите врати. Нали? Не е с хващане на дръжката и завъртане. Да. Добре, тъй като нали, вече на изпроводяк да си кажем кой по какви проекти работи и какво можем да очакваме, директно към теб, Асен, тъй като въпросът е насочен към теб, при мастър на трилогията Келтски крале Картаген и Империум кога? Напуснаха едни хора, сега сме в рекрутмент, нали, сигурно нещо. Когато
по някакъв начин този проект изглежда финансово смислен, което в момента не е случая, защото има, нали, има непрекъснат поток от хора, които казват: това ми беше любимата игра, с това съм отрасъл, с моите съученици само това играех. Но тия хора, ако ги преброиш, си представиш, че всеки от тях имат по 10 съученика или дори по 100 съученика, числата, за съжаление, не излизат. Да. Игрите стават все по-скъпи за производство. Имаше там едни бонус слайдове, които ги изтрих, за да се събера във времето. Една от употребите на симулациите в игрите е да правят разработката им по-евтина. Нещо като това, което Сергей разказа, кое е анимация, кое е симулация. Примерно, вместо да правим анимации за падащи човечета, може да пуснем физиката да ги симулира. Вместо да правим левел дизайнери да редят някакви ландшафти, можем да пуснем някакви процеси на ерозия, някакви екологични процеси, биоми, такава растителност, такава растителност. Но, въпреки това, игрите са много по-скъпи и ние не можем да направим Celtic Kings за никаква сравнима сума с това, с което сме направили преди 15 години. Да. А играчите са в най-добрия случай същите. Mm-hmm. Така че това може би някой ден може да е някакъв такъв passion project за студиото. Да. Или да дадете на Юри, който се занимава с ретро игри, в крайна сметка нещо да разработи. Ами ако реши Юри да изхвърли едното измерение и да направи 2D игра, мисля, че ще се споразумеем за интелектуалната собственост. И твоята игра кога излиза, Юри, и къде можем да я видим? Ами планирана е за 1 април 2023. Като това е първия път, в който я отложи, така че предвид причината, поради която, нали, публиката не е, защото е 1 април, не се знае. Да. Но тук при мен нещата стоят малко по-различно. За разлика от Иван Сени, от Сергей, аз съм самостоятелен, нямам, върху мен не тежи авторитета на голяма компания, нямам много хора, за които да отговарям, няма таргети и така нататък, така че на мен ми е лесно в това отношение. Отговорът е когато си искам, тогава ще я пусна. Точно това ще я да кажа. Ами, когато излезеш, ще разберете, ще излезе. Да. Вижте, сега, датата 1 април изобщо не е смешна. Нашата фирма е основана на 1 април. Тогава ни е регистрацията в търговски регистър и ние всяка година празнуваме 1 април като рожден ден на фирмата. Супер. Creative Assembly София разцепиха с троя. Играта е наистина фантастична. Да. Върху това ли още работите или какво се случва при вас? Не, проектът Троя вече е приключен официално. След няколкото излезли DLC-та, в момента работим по следващо заглавие, следващите две заглавия. Но понеже графиката все още не е готова, аз не знам какви са те, понеже не ги виждам и нищо не мога да кажа. Да, тайна са. Черна кутия. Добре, благодаря ви много, господа, за това участие. Аплодисменти за нашите участници. Благодаря. Замръзнахте ли? Със сигурност. Добре, пускам ви да си ходите. Добре, само няколко приказки така на изпроводяк. Виждате нещата, които се случват в нашия месец на гейминга. Имаме няколко готини записа, които ще излязат на аудио и на видео в нашия формат ДНК, където си говорим за оръжията в игрите, за гейминг истории, разговор, разбира се, с Стоян Ставро за виртуалната реалност, дълбоко философски, и да отново напомним на 27 септември музиката в игрите, музика и звук в игрите, отново тук, да, в 8 часа. Какво може да направите? Смисъл, освен да се видим и следващия път и да подкрепите това, което правим, просто като разкажете за нас, да си купите нещо от нашия gift shop, да си купувате билети или да ни подкрепите в сайта patreon.com/ratio.bg. Това би било предостатъчно. Ето ги всички хора, които го правят. Надяваме се да видим и вашето име скоро там. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с нас, и се надявам да се видим и следващия път. Хубава вечер!